Когато започнеш да анализираш оферти и продажбени пакети, много бързо ще попаднеш на имоти с плоски числа, слаба доходност и прогнози за бъдещето, които звучат като детски оптимизъм. И това може да те обезкуражи. Само че не бива, защото страхотната сделка рядко изглежда страхотна в първия ден, в който я видиш. Почти никой не подарява стойност съзнателно. Затова добрите сделки обикновено се създават от теб самия. Те се правят с преговори, с време, с натиск от пазара и с правилно позициониране. Днес ще ти дам един прост метод как да гониш сделките системно, без таблиците в Excel с приятно нагласени числа да те лъжат. И ако следваш тази рамка, намаляваш ролята на късмета и увеличаваш шансовете си да оцелиш момента, в който един имот става разумен за покупка. Ако за първи път попадаш на мой клип, казвам се Георги Стойменов и повече от 20 години съм в строителството и инвестициите. Започнах в семейния бизнес и това ми даде реална база още от ранните години. Работата ми е да намирам и структурирам сделки, парцели, проектиране, финансиране, организация на процеса и реализация. Понякога влизам и в проблемни готови активи, когато има смисъл да се стабилизират и да се създаде стойност. Тук показвам рамката, по която избирам сделки и защитавам капитала. Най-голямата грешка, която виждам, е следната. Човек отваря една оферта, вижда слаба доходност или висока цена и веднага отписва имота. Но това е като да видиш първоначален груп видеозапис и да решиш, че никога няма да стане филм. В реалността ти трябва търпение да анализираш много имоти, които на пръв поглед не излизат изгодно. Целта е да не ги купиш на исканата цена. Важното нещо е, че обстоятелствата се променят. И ако ти си подготвен, точно тогава се случват изгодните сделки. Практическият подход е прост. Днес разглеждаш офертата и си казваш, на тази цена да купя е абсурд. Но вместо да я отписваш, ти правиш нещо ключово. Определяш твоята цена. Тоест, цената, при която сделката би имала смисъл за теб. Ако на исканата цена сметката не излиза, ти си записваш цената, на която можеш да купиш имота. И тук има нещо важно. Ти не спориш с пазара и не се обиждаш на продавача. Пазарът не ти е длъжен да ти даде добра цена. Ти трябва да знаеш каква е реалната стойност за твоя модел и при какви условия сделката става приемлива. След като имаш твоята цена, започва истинската част. Ти следиш имота, но не само каква цена пише в обявата. Следиш какво се случва с него на пазара. Колко време стои, дали има огледи, дали има промяна на тона на продавача относно намаляване на цената, дали се размеква. Един имот може да стои дълго време на пазара. Продавачът може да се изнерви, може да се умори от огледи, може да му се появи нужда от ликвидност. И тогава продавача започва да става разумен. Твоята задача е да си подготвен за този момент. Как да го направиш? Поддържаш контакт с брокера. През няколко седмици проверяваш дали се случва нещо с имота, дали има други оферти, дали продавачът е склонен на разговор. Така намаляваш ролята на късмета. Целта е да оцелиш момента, в който продавачът е готов да отстъпи от цената. И сега идва дисциплината. Другата половина на уравнението. Ако цената за един имот не можеш да я сметнеш на гърба на салфетка с най-проста алгебра, сделка няма. Какво значи на салфетка? Значи да можеш с елементарна аритметика да подредиш логиката. Първо приходи, второ разходи, трето финансиране, четвърто риск и пето минимална приемлива възвръщаемост. Не ти трябват сложни математически уравнения, за да прецениш дали една сделка става или не става. И ако ти трябва сложен модел, за да оправдаеш висока цена, която искаш да платиш, рискът се повишава. Това е украсяване на истината. Предположенията са мястото, където се лъжем. Числата сами по себе си няма да ти излъжат. Те винаги ще изчислят това, което им зададеш. Проблемът е, че предположенията им могат да те излъжат. И дори една единствена нереалистична предпоставка може да направи лошата сделка да изглежда като добра.
Ето опасни предположения, които ги виждам постоянно. Че наемите ще растат стабилно и с висок процент всяка година. Че разходите ще останат почти непроменени. Че можеш лесно и ефтино да прекратиш дългосрочен договор без да платиш неустойка. Че имотни площи, които не са отдавани под наем от времето на Френската революция, ще се запълнят за месеци. И че понеже имотът е уникален, той ще е по-добър от пазара като вакантност и наеми. Всичко това може да звучи убедително на хартия, но реалността е друга. Затова, когато видиш перфектни прогнози, първият ти инстинкт трябва да е кое предположение ме кара да вярвам, че това е истина. Има още един широко разпространен мит, който подвежда инвеститорите. То е, че Земята имала естествена стойност. В икономически смисъл Земята няма вродена стойност. Тя е разход. Дори на незастроеният парцел му плащаш данъци и го поддържаш. Отнема ти и време. Истинската икономическа стойност идва от това какъв доход може да създаде някога Земята, след като се застрои, след като всички разходи за реализиране на този доход бъдат платени, т.е. направена сграда. Повечето параметри са външни и проверими. Цена на строителство, финансиране, разрешителни, такси, продажби и маркетинг, срокове, както и пазарните приходи, ако си направил домашното. За тези неща може да намериш информация, стига да се потрудиш малко. И когато знаеш тази информация, накрая остава цената на земята и твоята минимално приемлива възвръщаемост за поемане на риска по изпълнението на проекта. Тоест, ти не приемаш цената на земята като аксиома. Тя е неизвестната, която решаваш. Казваш си, при тези реалистични приходи и тези реалистични разходи и при този процент на възвръщаемост, каква цена за земята мога да си позволя? И ако продавачът иска повече, ти не вдигаш магически приходите в Excel само и само да ти излезне сметката. Просто сделката не излиза. Какъв е изводът? Гони сделките упорито и системно. Анализирай много имоти, дори тези, които в началото не излизат поради високите цени. Работи с лиснати имоти, но игнорирай исканите цени. Определи им стойността сам. Следи поведението им на пазара и бъди в контакт с брокера на продавача, за да намалиш влиянието на късмета и да оцелиш момента, когато продавачът стане рационален. И едновременно с това, ако сметката не излиза, с най-проста алгебра и реалистични предположения, сделка няма. Ако мислиш дългосрочно и имаш интерес към бъдещи инвестиционни възможности с мен в София, попълни кратката форма за първи контакт. Преглеждам всяко попълване и ако има смисъл, правим кратък първи разговор, уточняваме инвестиционна сума, хоризонт, риск, за да видим дали сме подходящи един за друг. Това видео е с образователна цел и не е индивидуален инвестиционен съвет. Всяка инвестиция носи риск и трябва да бъде преценена спрямо личните ти цели и възможности. Минали резултати не гарантират бъдещи.